Казвам се Калин и съм градски изследовател. За мен няма по-голямо вълнение от това да разкрия тайните на изоставени сгради. Да попия атмосферата на места, забравени от времето, където ехото на миналото все още шепне. Но от всички места, които съм посещавал, никой не се доближаваше до зловещата притегателна сила на Институт Въздух. Това не беше просто изоставена лудница. Това беше гробница на души, забулена в митове и ужасяващи слухове. Чух за него от стар градски гид, с когото се запознах в една мрачна кръчма. Той беше пиян, но думите му бяха пронизителни. Говореше за експерименти, за пациенти, които не просто изчезвали, а сякаш се разтваряли във въздуха. По-късно, докато ровех из архивите на старата градска библиотека, открих преписка, която не трябваше да съществува. Беше запечатан плик, адресиран до никого, с единственото предупреждение – правила за оцеляване във въздух. Очевидно някой е успял да излезе оттам и да остави това като предупреждение. Сърцето ми започна да бие като лудо, въпреки студената стая. Правилата на Институт Въздух. Ето какво пишеше на пожълтялата хартия, написана с треперещ почерк. 1. Никога не влизай сам. 2. Очи виждат повече, но повече от 2 не са добре. Единствено с един партньор, когото можеш да довериш живота си. 2. Не носете нищо, което ви е скъпо. Тези стени поглъщат ценното. Ще го изгубиш или ще го върнат обратно променено. 3. Винаги носете фенер, но никога не използвайте ярка светлина. Мракът е тяхно убежище. Ярката светлина ги привлича. Използвайте я само при крайна нужда. 4. Ако чуете гласове, които ви викат по име, игнорирайте ги. Те познават вашите слабости. Ще имитират любими хора. Не се поддавайте. 5. Не напускайте коридора, докато не чуете пясъка. Пясъкът е знак. Знак, че пътят е чист. Преди това, стаите не са безопасно място. 6. Ако видите медицинска сестра с червена престилка, бягайте. Тя е старата. Тя наблюдава. Тя е пазителката на прага. И не обича гости. 7. Не влизайте в стая с отворена врата, ако светлината вътре пулсира. Пулсиращата светлина е капан. Тя те привлича, но те поглъща. 8. Ако чуете механични звуци, сякаш нещо работи дълбоко под земята, незабавно си тръгнете. Това е звярат. Той спи рядко. Ако се е събудил, няма спасение. 9. Винаги гледайте напред. Никога назад. Миналото те дебне. Всяко връщане назад е покана за тях да те хванат. 10. Ако усетите дъх по врата си, не посягайте да го докосвате. Това е тяхната ръка. Тя те проверява. Ако докоснеш, те ще те издърпат. Въпреки ледения страх, който ме обзе, докато четях тези правила, Институт Въздух беше станал моя обсесия. Намерих си партньор Анна, също градски изследовател, която не се страхуваше от нищо, но аз не й казах за правилата. Просто й казах, че имаме нужда от стриктен план за безопасност. Договорихме се да влезем в ранния следобед, за да използваме дневна светлина. Когато пристигнахме, Институт Въздух се извисяваше като чудовищен паметник на забравата. Огромни мрачни стени, прозорци, счупени като черни дупки, и въздух, изпълнен с мирис на гниене и ръжда. За разлика от всяка друга сграда, която съм посещавал, тази излъчваше осезаемо чувство на студ и безнадежност, дори под слънчевите лъчи. Влязохме, входната врата, огромна и ръждясала, се затвори с оглушителен, отекващ трясък зад нас, сякаш беше жива. Вътре беше почти пълен мрак, дори през деня. Практически веднага чухме леки, влачещи се стъпки по горния етаж и едва чуваеми шепоти, които сякаш се носеха от самите стени, като стонове на хиляди души. Извадих фенера си, но го държах на най-слаба светлина, спазвайки правило 3. Започнахме да се движим по главния коридор, придържайки се плътно един до друг. Коридорът беше дълъг, безкраен, а вратите от двете страни бяха затворени. Всяка стая, покрай която минавахме, излъчваше собствена потискаща енергия. Чух гласове, които шепнеха името ми, а после името на Анна.
Гласове на приятели, на семейство. Ръката ми посегна към нея, но си спомних правило 4. Игнорирай ги. Стиснах зъби и продължих напред, като едва доловим пясъчен звук се носеше от далечината някъде дълбоко в института, като шумолене на хиляди сухи листа. Този звук беше знак. Минавахме покрай една стая, вратата й беше открехната и отвътре пулсираше мъждива, червеникава светлина. Анна посегна да надникне, но аз я дръпнах назад. Не, прошепнах. Правило 7. Светлината пулсираше ритмично, примамливо, като примигващо око, което те кани. Почувствах странно притегляне към тази стая, но знаех, че е капан. Продължихме напред. Изведнъж чухме звук. Не беше шепот, нито плач. Беше механичен звук, като на огромни зъбни колела, движещи се дълбоко под нас. Звукът отекваше в цялата болница, разтърсвайки пода под краката ни. Спомних си правило 8. Ако чуете механични звуци, незабавно си тръгнете. Трябва да бягаме, извиках на Анна. Обърнахме се и се втурнахме назад по коридора, обратно към входа. Но коридорът вече не беше същия. Вратите се бяха променили, някои бяха изчезнали, други бяха заменени с черни бездънни отвори. Усетих дъх по врата си студен, гниещ дъх, като от мъртъвци. Спомних си правило 10. Не посягай да го докосваш. Сърцето ми биеше до пръсване, но не докоснах. Само стиснах очи и продължих да бягам. Чухме оглушително скърцане и някаква огромна фигура се появи зад нас, излизайки от един от онези черни отвори. Беше медицинска сестра, но не като тези от снимките. Тя беше огромна, изкривена, с червена престилка, покрита с нещо, което приличаше на изсъхнала кръв и гной. Очите й светеха в тъмното. Спомних си правило 6. Ако видиш медицинска сестра с червена престилка, бягай. Вече бягах. Стигнахме до входната врата. Тя беше затворена. Опитахме се да я отворим, но тя не помръдваше. Чувахме как звярат се приближава, механичните му стонове отекваха навсякъде. Нямаше изход. В отчаянието си, без да мисля за правилата, погледнах назад към преследващата ни фигура. Огромната медицинска сестра стоеше там, в края на коридора, а зад нея се виждаше пулсиращата червена светлина от стаята, която бяхме подминали. Тогава разбрах. Правило 9. Винаги гледайте напред. Никога назад. Бяхме се обърнали. Последното, което видях, преди мрака да ме погълне, беше как медицинската сестра се усмихва. Усмивка, по-широка от човешка, разкриваща редица игловидни зъби. Чух звук, който не беше нито вик, нито стон. Беше тихо, почти задоволено въздишане, което сякаш идваше от самите стени на института въздух. Сега, времето тук е различно. Не знам колко дълго съм бил тук. Аз съм част от сенките, които бродят по коридорите. Чувам нови гласове да шепнат името ми, но знам, че това не съм аз. Аз съм просто ехо. Понякога виждам новодошли смели глупаци, които се осмеляват да влязат. Виждам ги да четат правилата, които някой е оставил. И всеки път, когато някой се обърне или наруши някой от правилата, аз усещам как част от моята същност се разтваря. Става все по-малко аз и все повече част от института. Искам да ги предупредя, да им кажа какво ги чака, но гласът ми е само шепот. Мога само да се надявам, че ще спазват правилата по-добре от мен. Защото тук, в институт въздух, границите между преследвач и преследван, между жив и мъртъв се размиват. А аз съм тук завинаги, част от този вечен цикъл на ужас, чакайки. Кого? Не знам. Може би просто чакам да изчезна напълно. И се чудя дали някога ще се появят нови правила, които да разкажат моята история.